И убийца на прасето. Обаче, това прасе е за по-голяма стойност, защото това е за закриване на сезона. А то куцо прасе, виж колко и тук спри половело. Е, може, ама... Той за това го Ама не е на три крака. Честито. Мерси. Ти знаеш как става работата. Вече се запознах. Клипче, клипче ти прави. Да, да, да. Чувам аз. Ама после трябва ми го да видиш. Ще го пратя по скайп. Да. Чакай да се... Стария фотоапарат. Така, чакай по-отблизо да тъпаме един път. Да, това не го по-отблизо. Да,